Ти какво мисля? Сега ще ги измерим тогава. Аз му казах, че измрът и после той каза, че това е негова проблем. Да, негов проблем, да бе. Преди малко ми каза така. Преди малко ми каза така. Викам, те ще измрат сега. Аз просто искам да се снимам с тях, да покажа на Сопот какво има, що има. И да ги След малко ще покажа клипче от Батак с сомчета. Нищо, аз му казвам, че вика, няма проблеми. Аз не съм тръгнал да се заядам, просто... Не се заяжда, просто си говоря с теб, разбираш. Аз съм от охраната и ми се обаждат, нали, и аз тръгвам. Ако съм на 30 години, на 25, да правя браконьерство, но аз съм си, защото да си почина, да се ходя, да си направя. А па въдиците твоите ли са, бе, Боби? Аз не съм такъв човек, знам какво е 15 см шаранче да го взема. Але ма никога не го направя. Само да ви покажа, нужно ли е да доказваме на кого са въдиците. При положение, че 24 часа камерите наблюдават. Айде снимайте. Така и като наблюдават какво? Установено ли е кой извършва риболов и как извършва риболов? Как? Виждате ли се сега в момента? Да, и... Не снимайте избирателно, което ви изнася. Така и... Елате да снимаме как ще премерим рибите. Премери ги, бе, премери, няма проблеми, бе. Премери колко тук, те са 1 кило. Няма 1 кило. Не кило, те са в сантиметри. Добре, бе, мери ги, ма те ще умрат. Това си е негова грижа, каза човека. Да, той каза, че е негова грижа. Важното е да си свърши работата, просто да... Как да кажа, по-женски, как се казва? Измерване на това. Нищо, бе, нека си върши работа. Да, човека, бе, ние си мерим това. Нека си ги премери. На мен той не пожела да ми вземе паричките за членската карта. Добре, бе, стига, бе, остави, бе. Нищо, бе, аз не се записвам. Господина отказа, какво вика? Фърлим, Господинът може да е отказал, аз извадих пари, дойдох до колата и исках да сплатя, вие ме отказахте. Вие не сте извършвали риболов? Вие, моля, я върни камерите да видиш кой лови риба. Постановки не ми се слушат, оставете ме се свърши. Така, ами върни камерите, нали каза, че има камери, да видиш кой лови риба. Да го той ги премери, ще умрат. Каквото ми е нужно, съм го видял. Така, кой е на въдиците? Агенцията по рибарство и аквакултури тук ли е? Добре, пиши акта, пусни рибите, ще умрат. Жив и здрав да си. Пиши, пусни рибите, ще умрат. Ма него, няма кой им мери. Нищо, той... Е, па пусни ги, това... ще умрат. Ще умрат. 4. От Ловеч ли си? Откъде си? 8, 10, 12, 13. То ще се разбере откъде си. Аз не се крия. Ето, снимайте ми баджа. Нали? Ето. Да, снимайте ми баджа. Аз няма за какво да се крия. Не съм в нарушение аз. Вие сте в нарушение, вас трябва да ви е срам. Да. От кое да ме е срам, че ти отказваш да си изпълняваш длъжността? Изпълнявам си. Ти взели ми парите за членската карта? Ти отказа да ми вземеш парите. Ти отказа да ме... Не ми приличате на болна жена с вашето държание. Изобщо. Моля? Така ли? Живота е бумеранг, не се притеснявай. Майка ти може да е болна. Може аз не желая на никого лошо. И аз също не желая на никого лошо, за да ми се изказваш така. Кълне ли нещо? А? Нещо кълне ли? Аз ли кълна? Не, че не давам вид на болна жена. Жената се държи арогантно. Така ли? А вие как се държахте? Аз се държах мило, като исках да си платя членската карта. В момента твоето е просто заяждане. Добре, заяждане. Аз ще намеря начин. Дай снимай, 2 риби са умрели. Да. Две риби са умрели. Не са умрели, ще тръгнат. Да. Умрели ли са? Не. Що е заяждане? Не, ти си много малък, просто да се държиш по такъв начин и да си измиваш ръчичките в момента в язовира. И казах, може си мериш с рулетката, ете това. Добре. Как има още едно? Още едно има. Няма значение, той много ги е измерил. Не бе, има още едно, снимай. Той много си го измерил, бе. Снимай, пусни още едно. Той си го измерил. А сигурно има и още. Той си го измерил, просто ете така. От килишлък. Мило, стига. Това е килишлък.
Пилишлък беше ваш. Така ли? Че ти отказваш на човек Стига с си викали права само ти добри да... хора. Аз имам билет и ти не ми взе членската карта. Да сплатя парите. Шаранчетата аз ли ви ги фанах? Така ли? Проблем ли са ти шаранчетата, че ти не ми взе членска карта? Аз ли ви фанах шаранчетата? Бе? А? Ай, стига бе! Успокойте я малко. Ти, айде, влизи в колата и да ни пишеш акт. Айде, става и готова. Край, точка. Па нека ви да полицай, що? Аз трябваше да снимам всичките тия, къде се изнизаха в дъжда с една кофа с шаранчета. И нямаше да ги... Ти нямаше просто, ти не ги провери. Отидаха си. Ти не ги провери. Каква длъжност ти изпълняваш? Нищо няма значение. Айде. Знаеш, че 50 килограма изнесоха. Стига, айде. Айде. Остави, нека си таковата, остави. Написали ли так? Да си го прибера. Да си го прибирам и готово. Няма проблеми.